Премиерът Борисов с три оферти към партиите, които спечелиха изборите. И на фона на сложната политическа ситуация, лекарите почетоха паметта на колегите си, които починаха от коронавирус. Започваме. От заседанието на Министерски съвет премиерът хвърли ръкавицата с отговорността за съставяне на кабинет към Има такъв народ. Хората, които са казали искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете ли? Предложи още два варианта за изход от кризата. Какво му отговорих? Националният вакцинационен щаб заседава извънредно, след като Европейската агенция по лекарствата се произнесе, че има връзка между случаите на тромбози и ваксината на AstraZeneca на живо. Какво решение за употребата на ваксината у нас взеха властите? Убийците на криминално проявения бизнесмен в София са били поне двама. Наблюдавали са жертвата си 4 часа преди да стрелят. Какви са версиите според наши източници и какво се знае за жертвата? За да оцелее бизнесът им, от туристическия бранш настояват сертификатите за вакцинация да съдържат още информация, да са еднакви и да се признават официално навсякъде от всички. Реални интереси от хората, които възнамеряват да пътуват в чужбина. Започва централната емисия по света и у нас. Аз съм Аделина Радева. Аз съм Спас Кьосеф. Добър вечер. Политически конфигурации с много неизвестни. Борисов прехвърли отговорността към втората партия на вота Има такъв народ и им предложи да поемат инициативата, като съставят ново правителство и предложат председател на парламента. Какъв отговор последва от Слави Трифонов след секунди? И още, докато вече се правят прогнози как ще се завърти рулетката и дали ще се стигне до служебен кабинет, от Централната избирателна комисия обявиха, че ще публикуват окончателните резултати от изборите на 4 април. Очаква се тогава да стане ясно и колко хора са гласували с машини. А ето и позицията на президента Румен Радев от днес. Ще свика Народното събрание съгласно предвидения в Конституцията срок. Напомня, че е важно да стане ясно, ще могат ли партиите да сформират правителство. В противен случай парламентът ще бъде разпусната, без действащ парламент не могат да се направят конституционни промени, допълва президента. И така, лидерът на ГЕРБ ще предложи състав на нов кабинет, който според неговите очаквания няма да бъде прият. Затова Бойко Борисов се обърна директно към втората партия на вота Има такъв народ и посъветва Слави Трифонов да готви предложения за министри и председател на парламент и да не бяга от отговорност. Пред онлайн заседанието на министрите си Борисов коментира, че за нови избори само ако са за Велико народно събрание. Ирина Цонева за трите варианта на Борисов. Заради първото място, което народът отново отреди на ГЕРБ на пети поредни парламентарни избори, Бойко Борисов заяви, че е длъжен да предложи вариант за управление, който според всичко, което чул от опонентите си обаче, едва ли щял да бъде прият. Тук нататък с над половин милион избиратели, колегата, политик Слави Трифонов, трябва да си поема отговорност. Дали е първи или втори случай, няма никакво значение. Ние ще предложим, те няма да го изберат и ще дойде той наред. Затова най-колегиално го моля да почнат да си правят състава на правителството, мнозинството, кой ще е председател на парламента, на комисиите, министри, замминистри, областни управители. Това е много тежка, сложна задача. И изисква определено време. Така че да не дезертират, да не се оправдават, че не им достигат гласове, нещо повече. Ако толкова им е нужно за нещо, съм готов да имам 10 дежурни депутати, които да ги подкрепят.
За него било важно да има стабилно управление, каза още Борисов, въпреки че отново прогнозира, както и в изборната нощ, че това ще прилича на кабинета Орешарски и то даже в още по-лош по думите му вариант. Прозвуча и обвинение в политическа безотговорност към партиите, които в момента говорят за нови избори в условия на неочумяла пандемия. Според Борисов, при ни нови избори и без работещ парламент, хората ще видят безотговорността и страха на опонентите му. Сега по думите му всички антигерб партии имали чудесната възможност да направят огромно мнозинство от над 200 гласа, вместо да стоят отстрани и да намират кусури. Ако не го направят, това означава, че те искат да хвърлят държавата в хаос, искат да показват, че не са способни да управляват. И това ще, мили колеги, наши опоненти, ще ви се върне в обратен знак на изборите. Защото хората, които са казали, искаме промяна, искаме да са други, искаме да видим други как се справят, в момента са ви дали тази прекрасна възможност. Направете го! Ако толкова ги било страх, обаче Борисов припомни, че всички говорили преди за Велико народно събрание. Затова и предложи, като се събере парламента, да гласува свикване на Велико народно събрание и то с проекта за конституция на президента Радев. Свикваме Велико народно събрание, решаваме всички проблеми, защото там половината са мажоритарни гласове и почваме да чисто. Ето това са варианти, които политиците би трябвало да разгледат. Протестите били лесно нещо, но някой трябвало и да работи и сега било ред на опонентите му, каза още Бойко Борисов. Това каза премиерът по време на правителственото заседание днес. А друг нюанс на разговор за бъдещ кабинет обаче внесе министърът на външните работи Екатерина Захариева в предаването още от деня по Българската национална телевизия. По-скоро ГЕРБ ще предложи друг министър-председател. Захариева заяви, че нямат обсъждани още имена на министри или това кой да бъде премиерът. Чуйте още. По-скоро ще предложим кабинет с друг министър-председател, но това не означава, че това не е кабинет на ГЕРБ. Нямаме обсъждани още имена и не мога да ви отговоря кои ще бъдат министрите или кои ще бъдат, или кой ще бъде премиера. Нито се притесняваме от служебен кабинет, нито се притесняваме от пресрочни избори. Притесняваме се обаче за това България да не се тласне в една несигурност и то в ситуация с пандемия. По-скоро не му харесва на някой резултата, счита, че би могъл да вземе повече. Той си прави тънките сметки, според мен, без български избирател, ще кажа без кръчмария. Не се знае при следващи пресрочни избори, е сега след няколко месеца, партиите как ще се явят, дали нашите коалиционни партньори няма да се явят заедно. Разбирате ли, малко по-скоро някой друг си прави тънките сметки, не ние. Само от Има такъв народ и Изправи се мутри вън, коментираха по-рано днес думите на премиера. Десислава Маркова обобщава позициите, които имаме до момента. Коментар на предложението да направи кабинет, който ГЕРБ ще покрепи, Слави Трифонов направи лаконично само във Фейсбук. В публикацията си той казва, че отговаря на различни политически изказвания и продължения от последните дни с думите, че има много ясна законова процедура, упомената в Конституцията и ние съвсем логично я спазваме и вървим по нея. Според Майя Манолова от Изправи се мутри вън, Бойко Борисов вече не е в позиция да определя дневния ред нито на държавата, нито на парламента. Тя казва, че принципно ще подкрепят кабинет, излъчен от Има такъв народ, но все пак очакват да видят конкретното предложение. Манолова смята, че Борисов иска свикване на Великото народно събрание, за да остане премиер до живот. Неговите предложения за Велико народно събрание звучат абсурдно и абсолютно неадекватно. Какъв е неговият конституционен проект? Какво смята той да промени в държавното устройство, за да се налага Велико народно събрание? Това не чухме. Може би смята да промени член първи, в който да се запише, че Борисов е премиер до живот. От ДПС днес не коментираха, но във Фейсбука си лидерът на движението Мустафа Карадая след изборния ден е публикувал слово на почетния председател на движението Ахмед Доган по повод настъпването на 2019 година. В него той казва, че стратегическият приоритет на България е ускореното догонващо развитие. Но нито една партия няма необходимия политически и експертен капацитет за постигането на тази цел, но казва, че българският парламент като цяло има този ресурс и споменава над слова на парламент, че обединението прави силата.
Преди 2 години Доган казва, програмният парламентарен кабинет за скорено догонващо развитие е сериозен тест за това, доколко политиците са готови да надмогнат партийно-политическото си его, за да се направи нещо съществено за стандарта на живот на хората и да им се покаже, че има светлина в тунела. Правителството реши, концесионерът на летище София няма да плаща на държавата годишните такси в продължение на 10 години. Предложението на министъра на транспорта Росен Желязков. Заради това предложение вчера част от политическите сили, които влизат в новия парламент, заявиха, че ще искат проверка на концесията, както и на други подобни сделки. Желязков обаче днес обясни, че това отлагане не означава опрощаване на бъдещите плащания и че този месец държавата ще получи 660 милиона лева първоначално възнаграждение от концесионера. И изменението който беше аргументирано. Има желание в следващото управление, може да пристъпи към прекратяване на договора с всички последици от това. Но ще трябва да отговори на следния въпрос. И това трябва да бъдат отговори на държавници. Защо някой иска да лиши приходната част от бюджета сега и веднага с 660 милиона с ДДС, който приход е един от анализираните от БНБ като рисков, ако не бъде получено първоначалното концесионно възнаграждение. Изменението беше аргументирано с намалените пътувания заради пандемията и тежката икономическа ситуация. А сега към другата важна тема днес. Която следим. Има връзка между ваксината на AstraZeneca и тромбозите. Това е заключението на Европейската агенция по лекарствата. У нас имунизациите ще продължат. Стана ясно на извънредно заседание на Националния вакцинационен щаб. Препоръката е при жените под 60 годишна възраст прилагането на препарата да се извършва при повишено внимание. Разбрахте, че Европейската агенция по лекарствата призна тази връзка между вакцинацията и тромбозите, но отново подчертава, че те са много редки и че нейната позиция остава, че ползите от тази ваксина са много повече от рисковете. Нашият кореспондент Десислава Апостолова проследи пресконференцията на агенцията, тази пресконференция, която цяла Европа очаква днес. И така, каква е връзката между AstraZeneca и тромбозите? Какво казва агенцията? Добър вечер от Брюксел. Заключението на агенцията е, както и вие казахте, че е възможна връзка между тромбозите и ваксината на AstraZeneca. За сега обаче агенцията не може да каже какви са причините, които водят до тези тромбози. Според тях е възможно това да бъде имунна реакция, да е имунна реакция на организма, но това са само предположения. Затова ще продължат да се следят тези случаи и от агенцията призоваха всички хора да постоянно да съобщават за здравословното си състояние след вакциниране. От агенцията, както и вие казахте, определиха тези случаи като много редки странични ефекти и настояват за това, че ваксината все пак е полезна, че Европа има одобрена ваксина, която трябва да се използва в борбата срещу коронавируса. Чуйте какво каза Емър Кук, директора на агенцията. След много задълбочен анализ заключихме, че съобщените случаи на необичайно съсирване след вакцинация с AstraZeneca трябва да бъдат посочени като възможни странични ефекти. Както казахме и миналата седмица, събрахме експертна група от различни специалисти. На базата на съществуващите досега доказателства, връзка между специфични рискови фактори като възраст, пол или предишни заболявания не може да бъде открита. Възможно обяснение на тези странични ефекти е имунен отговор на ваксината. Да, чухме обяснението, което дават. Деси, има ли обаче указания към лекарите и към пациентите? Какво точно да наблюдават у себе си? Какъв е този ефект, който ще им даде знак, че нещата не са добре и трябва да се обърнат към лекар? Всъщност препоръките на агенцията са, че възможни странични ефекти могат да се появят в първите 2 седмици след вакцинирането. Оттам нататък обаче няма конкретни указания какви могат да бъдат тези ефекти. Затова и препоръката е няколко пъти повториха днес хората наистина да се наблюдават и при най-малката тревожност да се обръщат към лекарите. Иначе, както чухте и от Емър Кук, за сега не може да се установи връзка между
между пол или възрастови групи. Затова и от агенцията не излязоха с конкретни препоръки към държавите, при кои възрастови групи тя да се използва, ваксината да се използва. Но страните, както споменахте и вие сами, трябва да решат това. България вече направи това. Днес, например, Белгия реши, че ваксината ще бъде използвана само при хора по-млади от 55 години. Благодаря ти много, Десислава Апостолова, за пресконференцията и позицията, която чакаме от няколко дни в крайна сметка на Европейската агенция по лекарствата за ваксината на AstraZeneca. Има стъпка напред, но като цяло тя тази позиция е такава още от самото начало. Трябва да се ползва с повишено внимание. Заради позицията на Европейската агенция по лекарствата от днес обаче, у нас беше свикан спешно и извънредно националния оперативен щаб. Ваксинационен щаб. Ваксинационният щаб. Очакването е да се произнесе за употребата на ваксината у нас. Йоана Миланова проследи брифинга и сега ще ни каже какво е решено. Добър вечер. На брифинг бе съобщено, че ваксината на AstraZeneca ще продължи да се прилага в България, но с повишено внимание на жените под 60 годишна възраст, тъй като в тази възрастова група са редките случаи на тромбоза. Всички случаи на този страничен ефект са след поставена първа доза. Преди да им бъде поставена ваксината, на жените под 60 годишна възраст ще се проучва дали ползват хормонални контрацептиви, дали са пушачки и дали са със свръх наднормено тегло. На тези, на които им е поставена първата доза, ще могат да получат и своята втора доза. Решението на Националния вакцинационен щаб е да се съобрази изцяло с препоръката от Европейската агенция по лекарствата и Комитета по лекарствена безопасност, която препоръка беше направена на база за дълбочен анализ, извършен както от експерти на Европейската агенция, така и от външни експерти. И в тази връзка прилагането на ваксината ще продължи, като към една специфична група на жени по 60 годишна възраст, при която се срещат по-често тези изключително рядки нежелани лекарствени реакции, препоръката ще бъде прилагането да се извършва при повишено внимание. Да, това все още не отговаря на въпроса какво ще се случи с тези, които имат поставена първа доза, но вече се страхуват да си сложат втората доза. Предполагам, че много от тези въпроси ще бъдат поставени следващите дни. А подозренията около продукта на AstraZeneca витаят отдавна. И в резултат хората вече не искат да рискуват с нея. Вчера видяхме и опашки от лични лекари, които чакат за по няколко флакона РНК ваксини за пациентите си, а в същото време ваксините на AstraZeneca са налични без ограничения. Както вече съобщихме, започна четвъртата фаза на националната ваксинация за хора на 65 години. Така в столичната болница Свети Иван Рилски днес имаше зелен коридор с AstraZeneca, но желаещите ги нямаше. Може би хората чакаха решението на Европейската агенция по лекарствата. Единствените, които дойдоха в центъра на Иван Рилски, искаха да се запишат за ваксините на Pfizer и Moderna, които се очакват скоро. Кабинетът е на втория етаж в болницата и работи всеки ден от 10 до 16 часа с предварително записване по телефона. Телефона непрекъснато звъни, но възрастните хора се записват за вакцинация с РНК ваксините, тези на Pfizer и на Moderna. Най-вероятно заради кампанията, която се разрази във връзка с ваксините на AstraZeneca, има отлив от тях. Поради заболяване не мога да се запиша с AstraZeneca и трябва да чакам РНК ваксини, обаче вече упорито един месец не мога да намеря пробив в системата, въпреки че лекарите ми го препоръчват. Един единствен човек дойде, който беше решил да се вакцинира, но пък той не се беше предварително записал и докато го сваляха в другия кабинет на болницата, защото има още един такъв за масово вакциниране с AstraZeneca, той се отказа. Според лекарите обаче сега не е време да се колебаем и да избираме между ваксините. Ваксината е единственото лекарство за COVID на този етап. И като гледат броя на разболяващите се, броя на постъпващите в болницата и тежкото протичане, завършващо с фатален край, аз им препоръчвам да изберат ваксината, която в момента е налична. До края на деня все пак се появиха още двама възрастни над 80 години и поискаха да се вакцинират с AstraZeneca. Кабинетът ще продължи да работи в очакване и на други ваксини. Лични лекари от Пловдив и Варна настояват за по-прецизна организация при раздаването на ваксини от регионалните здравни инспекции.
Хаос имаше днес пред двете РЗИ-та. Обобщението сега от Мариела Хуминова. Малко наброй РНК ваксини, много желаещи, липса на стриктна организация и струпване на множество хора на едно място. Така може да се обобщи днешния ден в Пловдив и морската столица. На опашки пред здравните инспекции чакаха и пациенти, и лични лекари. Според джипитата от Пловдив и Варна, не бива да се допуска хаос точно сега, когато на практика започва масовата имунизация. Максимум по 1-2 флакона от ваксините на Pfizer и Moderna слагаха в хладилните чанти специалистите, а чакащите в техните списъци са десетки. Възрастните пациенти, а и не само те, предпочитат да изчакат, но да им бъде поставена информационна РНК ваксина. Вижте още в репортажа. Пред трите имунизационни кабинета на здравната инспекция в Пловдив от сутринта имаше хора, които искат РНК ваксина. Тези, които успяха да влязат в списъка, приемаха това като шанс, някои научили случайно. Мои познати, които се вакцинираха, ми казаха, звънне, вика, идвай веднага, има. Аз имах час за Пълмет, но там нямаше вакцината, която аз желаях и просто дойдох тук. За COVID ваксини чакаха и лични лекари от Пловдивска област. Днес по графика за малките количества Pfizer и Moderna чакаха 4 общини и 2 градски района. В момента сме на тото. Чакаме, ако ни дадат един флакон, добре, ако не си отиваме, утре пак чакаме. Колегите са претоварени в РЗИ, но трябва да се помисли за малко по-различна организация за раздаването на ваксините. Електронната система за регистриране на желаещите да се вакцинират в Пловдив ще започна отново да работи от понеделник, съобщиха още от РЗИ. Във Варна пък личните лекари не бяха уведомени, че раздаването на 195-те флакона от РНК ваксините започва днес. Ние официална информация за днешното раздаване нямахме. Научихме го по наши канали, нали, от колеги. Организацията не е много добра. Както виждате на таблото, реда на получаване на ваксините става по реда на опашката. Нямаме уведомяване официално от РЗИ, нито знаем какво ще получим като дози, като количества. Предния път съм чакала повече от 3 часа за 2 флакона. Раздаването на ваксините ще продължи и утре. От РЗИ и Варна заявиха, че личните лекари, за които не достигат ваксини, ще получат от следващата пратка на Pfizer. Тя се очаква след 12 април. А туроператори и хотелиери настояват за официалното признаване на сертификатите за вакцинация срещу COVID-19. Все още документът дава само информация за вида на поставената ваксина срещу COVID и датата на имунизиране. От месеци туроператори и собственици на хотели по Черноморието настояват за официалното признаване на сертификатите за имунизация в Европейския съюз. Те казват, че това ще съживи международните пътувания и ще спаси летния туристически сезон. Зеления дигитален паспорт би улеснил пътуващите да не си правят PCR тест преди пътуване. Също така той ще важи и за тези, които са преболедували COVID и имат тест с доказани антитела. В същото време обаче, спазването на противоепидемичните мерки в хотелите и местата за настаняване остават задължителни за всички почиващи. Все още сертификатът за вакцинация срещу COVID-19 не спестява PCR тестовете при влизане в страната. В момента се водят преговори за оформянето на така наречения зелен паспорт, който зелен паспорт най-вероятно ще включва доста възможности, освен тази за поставена имунизация. Но на този етап това свидетелство им служи единствено и само като информация за това, че имат поставена ваксина. Лични лекари заявиха, че интересът към издаване на сертификата е слаб. Ти питат най-различни хора, но реалният интерес е от хората, които възнамеряват да пътуват в чужбина по работа или по други дела. Сертификат за вакцинация срещу COVID-19 може да издаде всеки личен лекар или здравните инспекции. В деня на здравето лекари от цялата страна отдадоха почит към колегите им, които загубиха живота си в борбата да спасят другите от коронавируса. Лекарите знаят цената на минутата. Тя е спасявала и пак тя е погубвала. В тази битка бяха дадени много жертви. Отидоха си над 120 техни колеги и затова в една минута мълчание чувахме само сирените на линейките. Ние също не знаем какво ще стане утрешен ден с нас и ценим въздуха доста повече, отколкото преди. Нямат време нито за мисли, нито за празник, нито дори за твърде много думи. Но онези, които са били спасени, им благодарят с всичко, което имат. Браво, браво, браво! На медиците, браво! Знае се, че имате сърца добри!
Ами ковида доста силно ме пригърна. Положението ми доста се усложни. И благодарение на златните лекарски ръце и грижа, аз се върнах в живота. Надеждата на всеки си има име. Понякога се казва Райна, докторката, която помни всеки отделен случай. Ще ги запомня и по имена, и може би визуално. Друг път е Муса, лекарят, който можеше спокойно да стои в кабинета си далеч от COVID-отделението. Но можеше не съществува. Постоянно са пълни отделенията, нямаме време просто през целия ден някой път дори и да хапнем. Или Иванка, докторката, която на 86 години продължава да дава дежурства. И Надежда. Искам моите колеги да бъдат здрави и да помагат все така на хората. От тях по-важни няма в момента. За живота на човек. И докато ги напомняме, че имат празник, в едната им ръка е телефонът за спешни повиквания. И половината им мисли са на 10-я етаж, където минутите струват скъпо. А благодарностите се чуват и без думи. Нека всички кажем на медиците браво, давате надежда свята на света. И още в Световния ден на здравето държавният глава Румен Радев връчи почетния знак на президента на 15 изявени медици и здравни специалисти, които се борят на първа линия с COVID-пандемията. Имената на наградените са предложени от няколко професионални организации. Церемонията започна с едноминутно мълчание за загиналите медици, жертви на коварния вирус. Президентът Радев благодари на всички здравни работници, които с чест и достоинство изпълняват своя свещен дълг и изрази признателността си за избора им да останат и да работят в България. Нерядко в вашите неимоверни усилия да възстановите дишането на вашите пациенти, вие самите оставахте без дъх от умора и изтощение. Искам да ви благодаря за всеки излекуван пациент, за всеки спасен човешки живот. Според президента, здравната ни система също се нуждае от лечение, което да спре загубата на кадри и на финансов ресурс, както и да я направи по-ефективна. Семейният лекар доктор Гергана Николова посочи, че всеки медик на първа линия заслужава тази награда. И аз мисля, че получавайки я ние, това е оценката за труда на всеки един от нас. А думите на доктор Дончо Дончев бяха насочени и към медиците, както той се изрази, които загинаха на фронта, наречен български болници. Ще използвам думите на народния поет към душите на загиналите. Юнаци, лека нощ! И сега към случая, който разтърси София вчера вечерта. Поне двама са били ангажирани с убийството на Николай Драгополов, научи посветил нас от разследващи. Физическият убиец е имал помагач, който е наблюдавал жертвата поне 4 часа преди убийството. 46-годишният мъж беше разстрелян с нощи и на оживено кръстовище в София пред очите на 11-годишно дете. Криминалистите имат две основни версии за мотивите за покушението. Иво Никодимов с още информация по случая. Добър вечер, Иво. Имаме ли яснота относно мотива за това убийство? Добър вечер. Първо да ви кажа, че мястото, очевидно, на убийството не е избрано случайно. То се намира буквално на метри от тази автокъща, която е собственост на убития Драгополов. Мъжът именно тук е прекарал последните часове от живота си в своя офис. Тръгнал си е, а похитителят е знаел, че Драгополов има един единствен маршрут, по който може да стигне до дома си. Разследващите работят по две основни версии пък за мотивите на самото убийство. Едната е конфликт с други търговци на автомобили, а втората има данни, че Драгополов е бил гарант за транзита на няколко заловени пратки с кокаин. Автокъщата на разстреляния Николай Драгополов се намира на метри от мястото на убийството, но изхода от нея е към локалното на околовръстното посока към Бистиско шосе. За килъра е било ясно, че жертвата винаги прави обратен завой именно на кръговото за Бистрица и се връща към Симеоновско шосе, откъдето се спуска към центъра на София. Драгополов обаче си тръгвал по различно време. Според източници на Посвета и у нас, вчера след обед мъжът бил в офиса на автокъщата си, а убиецът, преоблечен като кошар, стоял под моста.
Негов помагач наблюдавал постоянно Драгополов и дал сигнал в момента, когато мъжът се качил в автомобила си и потеглил. Очаквано светофарът е спрял автотърговеца преди десния завой към Симяновско шосе. Тогава килърът излязъл от подмоста и стрелял два пъти в лявото слепо очи на жертвата си. Свидетели на убийството станали шофьорите на другите коли. Първата кола, която е тук, която са подали сигнала, има и коли зад него, има свидетели, които в момента се уточняват, снимат се данни, които следва да бъдат разпитани и да разкажат какво са видяли от моста, ли излязъл човек по тротуара, ли се е движил. Убитият е известен още с прозвището Ники Антонио. Над 15 години официалният му бизнес е с вноса на автомобили втора ръка от Западна Европа у нас. Търгувал предимно с среден и висок клас коли. В началото имал съдружници, с които притежавали и няколко автовоза, но се разделили. Така бившите му партньори поели работата с автовозите, а Драгополов продажбата на колите на нашия пазар. Преди 2004 година мъжът има над 20 крими регистрации за различни престъпления. В информационната система на МВР, понеже ме питахте няколко пъти, има данни за наличие на криминалистически регистрации. Има и друга информация за него, но пак ви казвам, просто трябва да ни разберете, не може да споделяме информация, която би попречила на разследването. Наши източници твърдят, че Драгополов е имал конфликт с други вносители на автомобили, които участвали в схема за укриване на ДДС и дори бил готов да стане защитен свидетел срещу тях. Според разследващи, това може да е една от причините за разстрела. Втората версия за мотив е информация на партньорски служби, че мъжът е бил сред гарантите за транзита на задържани наркопратки. Според наши източници, Драгополов е бил притеснен в последните месеци и е получавал предупреждения. Дори е предприел мерки да наеме охрана. Точно след седмица те е трябвало да започнат да се грижат за сигурността му. Благодарим ти много, Иво Никодимов, за показното убийство в София, за което разбрахте, може да стоят и провалени наркосделки за милиони. А след фаталния инцидент, при който голен кабел от незаконен павилион уби момче на столичен булевард, тази седмица прекъснаха тока на 15 павилиона в Младост. Предстои изключване на мрежата и на още над 50. След проверки откриха, че договорите за използването на тези терени са изтекли още през 2017 година и те нямат удостоверение за ползване по предназначение. Въпреки, че обектите се водят за преместваеми, реално не са мърдали от основните си места по 20, по 30 години. Карина Караниотова събра примери. Ето ги. Вече втори ден павилионите пред блок 350 в Младост са без ток. Хората са предупредени за предстоящото спиране, но не смятат, че обектите им са незаконни, защото от повече от 20 години плащат наем на общината. Първо чрез договор за използване на терените, а след това с едногодишни споразумения и месечно обезщетение. За тези 30 години всички са си плащали наеми, ток, вода, всички данъци. И в един момент, когато кмета и предишната администрация, и по-предишната администрация са ги наказвали и са увеличавали данъците, сега в един момент се оказа, че това, което те са вложили тук, е незаконно. Мислим да си потърсиме правата в съда, защото ние имаме договор с чест. Не е столична община да има договор с чест. Никой няма заповед. Част от наемателите вече са напуснали обектите си. Други се опитват да продадат последната си стока без ток. Касовите апарати на тази будка за кафе са на батерии, а от цветарския магазин си купиха кучан, касови бележки и индиго. В бистрото, което също се води преместваем обект, стоката скоро ще отиде в Букука. Над 250 подписа са събрани ресторанта да не бъде премахван. От районната администрация Младост обясниха, че когато някога е било издадено разрешението за поставяне на обектите, е трябвало собствениците да ги въведат в експлоатация. Имат изтекли споразумения или договори за отдаване под наем на терен общинска собственост, а терен общинска собственост се отдава само чрез конкурс. Разрешенията за поставяне са им изтекли, та това не е наем, а обезщетение за ползване на обекта, докато го ползва и докато не се премахне, защото е незаконен. В края на март главният архитект на София Здравко Здравков е изпратил писмо до район Младост, с което разпорежда установяването именно на такива обекти, а след това и спирането на тока. Така общината иска да гарантира законност и безопасност на всички преместваеми обекти на територията на столичната община. За терените предстои да се проведе конкурс. До тогава обаче десетки търговци остават без препитание.
Запазва се потенциалът ни за значително военно противопоставяне в Черноморския регион. Изводът е на доклада за състоянието на отбраната и въоръжените сили. Документа пише също, че страната ни е обект на хибридни атаки, купува подводница и не успява да попълни състава на сухопътните си сили. Черноморския регион е сред основните източници на напрежение според военните. Нарушеният военно-стратегически баланс в региона на Черно море според военните е една от основните заплахи пред сигурността на България. Противопоставянето в източна Украина, милитаризацията на незаконно анексирания Крим, замразените конфликти в Приднестровието, Абхазия и Южна Осетия са основни дестабилизиращи фактори. Руската армия цялата се намира в проверка на бойната готовност. Следващите 3 месеца се предвижда да се проведат около 4000 учения. Сериозно е положението на украинско-руската граница. Там също така е струпана военна групировка, която предизвиква сериозно. Черноморският флот е с много нараснал ударен потенциал. Остава възможността за значително военно противопоставяне, а пандемията ограничава възможностите на дипломацията да регулира конфликтите в региона. НАТО и Европейския съюз остават основен източник на сигурност за България. Русия спря да вярва в идеята за сътрудничество с нас и това беше видимо при употребата на военна сила срещу Грузия през 2008 година и агресивните действия срещу Украина и незаконното анексиране на Крим през 2014. България проучва възможността да купи подводница, а по съвместен проект с Гърция и Франция и подводни безпилотни апарати. У нас не трябват далекобойни брегови ракетни комплекси. Нужни са също така и съвременни средства за противовъздушна и противоракетна отбрана от типа на Патриот. Тревожно нисък е окомплектования състав на сухопътните войски, малко над 74%, а резерва е пълен едва 13%. Европейската прокуратура отхвърли 4 кандидати за делегирани прокурори от България, които не отговарят на критериите за тази позиция и назначи 3, съобщиха от Институцията за българската национална телевизия. Тази сутрин са били назначени общо 7 делегирани прокурори, 3 от България, 2 от Хърватия и 2 от Чехия, а общо до сега са назначени 40 европейски делегирани прокурори от 10 държави. Amnesty International остро критикува поведението на руските власти към Алексей Навални преди да публикува годишния си доклад. Преди време той съобщи от затвора, че здравето му се влошава и започва да гладува заради липса на адекватно лечение. Личната лекарка на Навални не беше допусната до него. От правозащитната организация сравниха ситуацията с бавна смърт. Подробности очаквайте в късната ни емисия тази вечер. След изборите, пред каква икономика ще се изправят политиците? Темата следва в предаването Бизнес БГ. Илина Бисерова ще ни каже сега какво и кого ще видим след малко. Добър вечер! Добър вечер! Кои са най-належащите икономически промени и пробойни, с които новият кабинет ще се справи, пред които политиците ще се изправят? Ще успеем ли тази година да наваксаме загубите от 2020 за нарастващия дефицит в бюджета през първото тримесечие? И ефекта на мерките, бизнеса, програмите, идеите? Въпросите следват. На гости ще ни бъде финансиста Любомир Дацов и още теми и гости. Започваме в 21 часа. Бизнес БГ след малко. Най-вероятно след ваканцията учениците от 5 до 12 клас ще продължат да се редуват присъствено в училище през 2, а не през 1 седмица, както предлагаха директори. Това стана ясно по време на онлайн среща на просветния министър Красимир Вълчев с центъра Амалипе. Крайното решение ще се вземе от здравния министър и най-вероятно ще бъде съобщено на утрешния брифинг на щаба. Министър Вълчев каза още, че нагласите са да се върнат всички деца от 1 до 4 клас, а по-големите ще се редуват. Твърде вероятно е 1 да се върнат 7, 8 и 10 клас, след това 5, 11 и 12 и накрая 6 и 9 клас, според Вълчев. Така ще има време до края на годината да се завъртят всички. А сатиричният театър посрещна 65-я си рожден ден с почет към великата Татяна Лолова. Премиера и отличие за най-добрите в сатиричния жанр. Дългоотлаганият спектакъл, сатирично кабаре, място за похвали и оплаквания и наградите Златен кукерикон се събират в празничната вечер. Там е Галя Крайчовска сега. Здравей, Галя!
Добър вечер. Време е за усмивки, време е и за наградите Златен Кукерикон. За хората, които ни зареждат с усмивки в комедията, в сатирата, на сцената. Тези награди се раздават от трупата на сатиричния театър за колегите им от другите театри. Наградата Златен Кукерикон на името на Георги Калоянчев тази година се присъжда на професор Пламен Марков, режисьор и дългогодишен преподавател в НАТФИС. Тази вечер прави своята премиера един дълго очакван и доста отлаган спектакъл «Сатирично кабаре, похвали и оплаквания». Звезден актьорски състав ще видим под постановката на Калин Сърменов и много сюжети и герои, които виждаме всеки ден по улиците на екрана, смешно тъжни истории, абсурди и понякога мисли, които не смеем да изречем на глас. Накрая на това кабаре, финален емоционален монолог за България трябваше да направи Татяна Лолова. Днес аплодисментите и любовта от колеги, от близки, от приятели са за нея, защото от днес почетно кресло номер 1 на ред 8 е на името на Татяна Лолова. От рода на хвърчащите хора заредиха с усмивки и енергия поколения от двете страни на сцената. Кресло номер 1 на звездния 8-ми ред отнес на името на любимката на публиката Татяна Лолова. Актрисата е първата официално назначена в новоформираната трупа на сатиричния театър през 57-ма. Това са някакви такива вълшебства, които ние трябва да обичаме, да уважаваме и да им даваме всичко. Нали? Таня беше такъв вълшебник, който зарасяваше около себе си и даваше, т.е. даваше смисъл и съдържание на най-елементарните случките. QR-код ще отключва информация за ролите, биографията, снимки за големите артисти. Щастливият зрител, който седне на кресло номер 1, ще разбере или ще си припомни, че първата роля на Таня Лолова на тази сцена е фосфорициращата жена в баня. Завладява публиката с образи в щастливи дни, рожден ден, когато розите танцуват 5 бременни пиеси, а последната й роля тук е в шпионажът по време на Каменната ера или Гущерчето. Таня Лолова е от малкото актриси, за която имаше специално създадени пиеси и роли. На мен това ми се иска да е пример, да го превърнем в пример и другите да го направят, за да знаят, че всъщност нищо не започва от нас и нищо не свършва с нас. Мисията на първите продължава и тази вечер с наградите Златен Кукерикон и премиерата на Сатирично кабаре, място за похвали и оплаквания. Наближава финала на емисията и е време да си споделим, че времето днес мина всички граници в София специално, където почти цял ден валя. Държим отговорен за това положение Влади Ковачев с въпроса колко ще продължава. Разбира се, добър вечер. Примете искрените ми извинения, колеги. Действително времето остава твърде палаво и променливо. С силен вятър от северозапад нахлува много студен въздух. Температурите рязко се понижиха и дъждът на места в северозападната половина от страната преминаваше в сняг. Най-силните пориви до момента са около 70-80 км в час, но предупреждение за опасно силни пориви остава в сила почти в цялата страна до полунощ. В югоизточните райони се очакват и значителни валежи от дъжд в близките часове. Подробности, както винаги, в прогнозата за времето. Благодаря. Тереза Ставрова е при нас в компанията на Щангиста. Точно така, това е Божидар Андреев, който не защити европейската си титла. Българинът се нареди четвърти при 73 кг-овите на шампионата в Москва. Андреев обаче добави бронз в изхвърлянето към български актив на Европървенството. На този фон страната ни продължава да бъде лидер по брой спечелени отличия в двубоя с 5 медала, 3 от които златни. Тази вечер с надежда за още отличия излизат представителите ни Карлос Насар и Ондей Бертола. Подробности за това обаче след минути в спортните новини. Благодаря. А ние завършваме с информация за това как от милионерка Ким Кардашиан се превърнала в милиардерка. Защото за обратното знаем, има и много Sky's the limit. Американската телевизионна реалити звезда Ким Кардашиан се е присъединила към елитния клуб на супербогатите. Нейното състояние се изчислява на 1 милиард долара, благодарение на инвестиции в козметиката и облеклата. И от телевизионни участия и други вложения. 40-годишната Кардашиан вече е в списъка на милиардерите на списание Forbes, начело на който е основателят на компанията Amazon, Джеф Безос. И след тази новина да ви кажем, че тази вечер от 22 часа започва излъчването на 8-серийния филм Достоевски. С репликите от произведения на големия писател, вплетени в сюжета, филмът описва неговия живот. Така се разделяме.
Приятна вечер.